Здравейте в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим едно от новите ни устройства за GPS, комбиниран с Teletak, което е едно съвременно иновативно въведение. До сега бяха само GPS-ите. В момента могат да се комбинират и с Teletak, т.е. да се пуска електроен пулс на кучето ток, когато гони сърни, зайци, чакали и друг дивеч, който не е по предназначение. Също така при приключване на гонката може да се пуска електроен пулс, кучето да се връща към стопанина си. Един много добър вариант. Самото устройство има много екстри, 4G е, работи с SIM карта, може тип ваучер да е, предплатен само в ловния сезон. Има много екстри, като една от екстрите може да слушате кучето в момента какво облайва. Може да задавате вие гласово команди на кучето. Може да се слага периметър, т.е. геозона в избрания терен, където гоните. Когато го напусне, да ви съобщава, че кучето е излязъл от този периметър, той е обсек. Също така при удар, при голяма скорост, също ви съобщава. Черта е в зелен контур, точно откъде е минало, измерва скоростта, просто е нещо уникално. Много висок клас на водоустойчивост, зарежда се с USB преходник, който не е с букса, е направо с магнит. Самата каишка е много висок клас, капрон с силикон, армировка за всякакви породи и килограми. Силно го препоръчваме този GPS за ловните кучета. Имаме и други модели GPS-и, там няма електронен нашийник, 2 в 1. Като цена и качество, това е може би най-доброто в момента на пазара. Ако имате въпроси, обърнете се към нашите телефони.